Добро утро! Сега ще направим слънчевия поздрав. Това е слънцето голямо. Така аз стъпвам на земята здраво. Навеждам се и ходя на ръце. Сега съм кученце надолу с лице. Сега съм котка, пущаме коленцата, пъргава и грива. Протягам се на слънцето щастлива. Протягам се на другата страна. Сега се скривам през глава. Изправям се. Завъртам се. Замръзвам пак.